Здравейте, скъпи приятели! Честит нов месец, ноември! Да бъде много успешен, много проспериращ за всички вас! Честит празник! Честит ден на народните будители! Бъдете будни, все така търсещи нови знания и не спирайте да се обогатявате! Бъдете вдъхновяващи и сбъдвайте вашите мечти! Ако все още не сте си поръчали книгата ми «Книга за вълшебен живот», може да го направите, като ми пишете на лично съобщение. Искам да поръчам книгата и ще ви я изпратя до няколко дни. Тя е необикновена книга. Има много практики, които да правите и е наръчник по лично самосъвършенстване. Четете практиката и изпълнявате. Писмено се изпълняват практиките най-добре, за да може да ги усвоите по-добре и да получите мотивация да започнете да сбъдвате вашите мечти. Да започнете да живеете по вашите собствени правила и да си сбъдвате вашите мечти, а не мечтите на някой друг и да живеете един наистина вълшебен живот или така наречен още мечтан от вас живот. Не забравяйте, че всичко започва от нас самите и винаги отвътре навън. Ние самите сме творци на собствения си живот и Бог няма други ръце, освен вашите. Всичко зависи от нас самите, не от някой друг, а изцяло от нас самите. Сега искам да си поговорим за нашите желания, какви стъпки да предприемем, за да може да сбъдваме мечтите си. Първата важна стъпка е да вземете решение за вашето желание, да си направите списък за това, което искате да ви се сбъдне. Вашето най-съкровено желание. Фокусирайте се върху едно желание. Вие може да имате много желания, но се фокусирайте само върху едно, върху реализирането само на едно желание. Защото ако се фокусирате върху всички ваши желания, ще започнете да губите много енергия и ще се разфокусирате и няма да може да сбъднете вашето желание. Много важно нещо е самото желание да бъде полезно за вас. Тоест да не пречите на някой друг, да не влияете на някой друг и да бъде полезно за вас, да не вредите на никой друг. Вашето желание да не вреди на абсолютно никой. Примерно, ако вие мечтаете да отидете някъде на почивка, да посетите някакво екзотично място, ползата за вас ще бъде, че вие ще се насладите на нови красоти, ще изживеете нови емоции, ще получите нови впечатления и по този начин вие няма да навредите на никой. По-скоро ще бъдете полезни на хората около вас, защото вие ще излучвате положителни емоции, радост и ще бъдете щастливи. По този начин вие повишавате вашата лична вибрация и ще бъдете наистина полезни за околните. Другата важна стъпка е да формулирате вашето желание правилно. Да бъде наистина формулирано правилно, в колко се може по-кратко да бъде. И намерението ви трябва да бъде точно, ясно, конкретно написано в сегашно време. Много е важно да си го запишете. Не просто да си кажете, аз искам нещо си да сбъдна, а да го запишете това, което искате да сбъднете. Едно ваше желание. И си го запишете така по този начин, че като го прочетете да ви вдъхновява много. Наистина да изпитвате радостни, щастливи, положителни емоции, като го четете. Примерно, аз съм писател на книгата. По този начин, а не аз ще напиша книга, защото когато е в
сегашно време, само тогава може да реализирате вашето желание. Премахнете всички тези частици не без, формулирайте го в сегашно време вашето желание и да бъде свързано само с вас, не с някой друг. И си го прочетете на глас, за да може, нали, да усетите, че това желание ви вдъхновява, че това е ваше желание. И следващата важна стъпка е да проверите дали това желание е ваше, дали ви докосва. И наистина е важно да идва от вътре, от вашата душа това желание. Не просто виждате някой, че има нещо и си казвате: и аз искам, и аз искам да имам това. Това не е ваше истинско желание. Представете си вашето желание, представете си, че вече се е сбъднало вашето желание и че притежавате това, което искате да имате. И тогава усетете чувството какво е. Когато вече се е сбъднало това желание, усетете, че почувствайте го, че все едно се е сбъднало вашето желание. Ние непрекъснато искаме някакви си неща. Искаме това, искаме различни реклами, виждаме нашето обкръжение, виждаме различни хора, които притежават дадени неща и си казваме: искаме това, искаме това. Да, но това всъщност не е нашето желание. Той не идва от нашата душа, не е истинско, не е нашето желание. Така че се замислете върху това и осмислете хубаво вашето желание. Отделете време и разберете дали това наистина е ваше желание, ваше истинско желание. Дали наистина ви вълнува, дали то просто така ще го усетите, че искате наистина да започнете да действате, а не на сила нещо да ви кара да действате. Ако го правите на сила, това не е вашето желание. То ще започне да ви съблазнява да действате, да правите някакви си стъпки и тогава ще усетите, че това е вашето желание. Погледнете дълбоко в себе си, замислете се, запитайте се какво е важно за мен сега, сега в този момент, какво наистина искам. И като се замислите, се оказва, че повечето ваши желания не са ваши. Уж искам и това, и това, и това, и това, и много неща, а се оказва, че тези желания не са ни нужни. Напълно ненужни са за нас. Отделете време и помислете върху това. Слушайте вашето сърце, вашата интуиция, какво ви подсказва. По този начин много лесно ще разберете дали това желание е ваше, дали наистина искате да го сбъднете. Защото ако си мислите, нали, аз искам това и това и това, ама то не ми се сбъдва, по този начин вие си мислите, че желанията се сбъдват много трудно и наистина няма как да ви се сбъдват желанията по този начин. Ако имате такава мисъл. Ако си помислите за вашето истинско желание и наистина усещате, че нещо ви тегли натам, просто отвътре душата ви купнее за това желание, това означава, че това е ваше истинско желание. И тогава вече може спокойно да започнете и да действате. И да сте сигурни, че сте на правилният път. Помислете много добре, защото това е наистина много важна стъпка. Наистина важна стъпка, от която се нуждаете, за да започнете да сбъдвате вашите желания. Друга много важна стъпка е да намерите вашите скрити изгоди.
Защото за да не се сбъдва едно желание, вие имате някаква скрита полза, някаква си скрита изгода. Ако не сте получили нещо, за което мечтаете, това означава, че е изгодно за вас да бъде така, да не сте получили това желание, да не ви се сбъдни. Това е изгодно за вас да бъде така. И се опитайте да разберете каква е причината. Запитайте се какво ми пречи да получа това, което искам. Каква е причината и най-вече какви ползи получавам аз, да ми се е избъднал това мое желание. Не го получавам, но каква полза имам аз от това, че не ми се сбъдва желанието. Скъпи приятели, бъдете честни със себе си. Запишете си абсолютно всички ползи. Защо не ви се сбъдва това желание? Сигурно ще си кажете, да, ама как да ги открия тези ползи? Нали аз го искам, а пък то не ми се сбъдва. Фокусирайте се върху тези ползи. Примерно, да кажем, искате нова работа, но се чувствате комфортно на старото си работно място. Вие не искате да предприемате нови промени, чувствате се много комфортно, много ви е добре. Това е една от ползата, за да не искате да направите промяна. Вие се чувствате комфортно в сегашното си положение и не искате да предприемате нови действия. Вие много добре така. Опитайте се да намерите ползите, запишете си ги. Много е важно да си ги запишете и да ги осмислите. Всички ползи ги запишете. И се опитайте да ги премахнете, ако това желание наистина е важно за вас. И се запитайте, важно ли е наистина това за мен? Искам ли аз да направя промяна на тези мои ползи, за да сбъдна моето желание? И си отговорете на предимствата, примерно какви може да са, за да ви се сбъдни вашето желание. Когато сте в старото си положение, вие сте в зоната си на комфорт и там всичко ви е познато, харесва ви и вие не искате да правите никаква промяна, а пък искате вашето желание да ви се сбъдне. Ами как да стане? Няма как да стане. Затова е много важно да разберете какви са вашите скрити ползи, какви са вашите изгоди. Защото със сигурност имате някаква си скрита полза, ако не ви се сбъдва желанието. Може да си останете на старото положение, да си останете жертва и да си казвате, да, ама това желание не ми се сбъдва и си стоите на старото положение, не искате да предприемате нищо ново. И си живеете във вашата зона на комфорт и не искате да направите никаква промяна. Ако на вас така ви харесва, за вас това е много ценно и важно, нали, ако тази ваша полза, тази ваша скрита изгода ви е много ценна, нали, тя ви е приоритет, тогава избирате нея и вашето желание няма да се осъществи. А пък ако вашето желание е по-важно, искате да го сбъднете, е важно да направите промяна, да промените вашата скрита изгода, но е важно да я осмислите, да разберете кои са вашите скрити изгоди и дали искате да направите промяна. Всичко започва от там. Защото ако вие не осъзнаете какви са вашите скрити ползи, първо вие трябва да ги разберете, да си ги признаете пред себе си и да започнете промяна. Само тогава ще имате резултати. Замислете се дали сте готови да се разделите с тези ваши скрити изгоди, така наречени скрити изгоди, ваши ползи. Те ги са по-важни от вашето желание. Това са ваши ценности. Примерно за вас е важно, много важно да стоите и като се преберете от работа, да стоите пред на дивана и да гледате телевизия. Ако това е важно и вие не искате да предприемате нищо друго различно от това, нека така да бъде. Но е важно вие сами да се отговорите
и да знаете защо не се сбъдва вашето желание, да знаете какво е важно да предприемете и според вашите ценности, кое е по-важно за вас. Така че се замислете върху това. Вашата скрита изгода ли е по-важна или по-важно е вашето желание? Само тогава ще може да разберете. И следващата стъпка, много важна стъпка е да се освободите от страховете. Защото за да се сбъдне едно ваше желание, е важно да се освободите от страховете, които имате. И всички тези негативни вярвания, негативни убеждения, които имате, да си ги запишете. Какви са моите страхове? Какви са моите негативни вярвания, за да ми се осъществи това желание? Какво ми стопира? Какви са пречките, за да сбъдна аз моето желание? Намерете страховете, които са свързани с вашето желание, какви вярвания имате, какви претенции, какви пречки имате, за да се сбъдне вашето желание, за да може да се реализира. Ако вашето желание е трудно да се осъществи, вие имате някакъв страх. Това е ясен знак, че имате страх, нали, и е трудно да осъществите вашето желание, защото вие имате някакъв си страх. Затова е важно да го осъзнаете и когато го осъзнаете, този страх, ще ви даде сила, за да започнете да действате. Когато започнете да предприемате малки стъпки, за да правите промяна, вие ще започнете да преодолявате този страх. Но е важно да започнете с малки стъпки, с малки действия, за да направите промяна. Със сигурност има някакъв страх, ако ви е трудно да сбъднете това ваше желание. Определете си какви са критериите за сбъдване на вашето желание. Ако, примерно, вие си поставяте някакви си такива по-високи цели, ще ви е по-трудно да сбъднете вашето желание. Поставете си някакви малки стъпки за осъществяване на вашето желание. Разделете голямата цел на малки стъпки, за да може да, за да ви е по-лесно да осъществите вашето желание. Помислете за вашите ограничаващи вярвания. Премахнете всички стопери, които имате свързани с това ваше желание. Не си мислете, че вие не заслужавате, че не сте достойни, че това желание не е за вас или пък е нещо прекалено велико, нещо велико и че вие не сте достойни. Премахнете тези мисли и премахнете, ако имате някаква си завист към околните хора, защото всичко това ви стопира да сбъдвате вашите мечти. Когато премахнете тези така да се нарече, ограничаващи вярвания и някакви си такива очаквания, само тогава ще може да започнете да сбъдвате вашето желание, защото всичко това ви стопира. И всякаква такава несигурност, страх на подсъзнателно ниво ви влияе, че вие не сте достойни. Вие си мислите, че не сте достойни, не си вярвате сами, че може да реализирате това ваше желание. И когато вие не си вярвате, мислите, че не сте достойни, че не заслужавате да получите това, което искате, по този начин вие изпращате такива вибрации към Вселената. Самото ви чувство е такова на страх, на страх, на недоверие и по този начин привличате такива събития към себе си. Няма как да реализирате вашето желание. Вярвайте, че Вселената е изобилна и има предостатъчно за всички.
Вселената е изобилна и пълна с ресурси и има предостатъчно за всички хора на тази земя. И когато сбъднете едно ваше желание, по този начин вие самите си вярвате повече и потвърждава ви се това, че желанията се сбъдват много по-лесно. Вие самите започвате да си вярвате все повече и повече и това ви подпомага да сбъдвате по-лесно мечтите си. Така че започнете с малки стъпки да се придвижвате към вашите мечти, към вашето желание. Започнете с едно ваше желание и когато то се сбъдне, вие се чувствате щастливи, радостни, вдъхновени. Веднага след това започнете да правите стъпки към друго ваше желание и ще видите колко по-лесно ще ви се сбъдват желанията. Но е важно това желание да бъде истинско, да идва от вашето сърце, от вашата душа, наистина да бъде ваше истинско желание, а не наложено от някой друг, от вашите родители или от някой друг, който ви е казал, че това е добре за вас. Само вие знаете кое е добре за вас. Абсолютно никой друг не може да решава вместо вас. Вие знаете най-добре, вярвайте в себе си, че вие сте достойни, че вие заслужавате и със сигурност ще имате резултати. Ако имате такива моменти, в които не вярвате в себе си, си повтаряйте: аз съм достойна, аз заслужавам да получа това, което искам. Аз заслужавам щастието, което търся. Повтаряйте си тези думи пред огледалото най-добре. Всяка сутрин, всяка вечер и ще видите колко по-добре ще се почувствате. Друга важна стъпка за осъществяване на нашите мечти е да започнем да си представяме как нашето желание се е реализирало. Да си представяте, че вече сте получили това, което искате. И не само да си представяте, че вече имате това, което искате, а да го почувствате, че вече го имате. Какви усещания ще имате, когато вече вашето желание се е сбъднало? Как ще се чувствате вие? Какво ви казват хората, когато вашето желание се е сбъднало? Това е много важно. Важно е чувството, което излъчвате. Да се почувствате сега, точно в този момент, все едно вашето желание се е сбъднало. Това е от изключителна важност, за да може по-бързо да се реализира вашето желание и да се сбъдне това, което искате. Друга важна стъпка е да наистина да се фокусирате върху вашето желание, да помните тази визуализация. Постоянно да имате такива напомняния във вашето съзнание. Как се чувствате вече, нали, че се е сбъднало вашето желание. Да се мислите по този начин, че вече е реализирано вашето желание и да изпитвате такова чувство. Чувството, което сте изпитали, да го изпитвате колкото се може по-често. И да сте вдъхновени, че вашето желание се е сбъднало. Може да намерите, примерно, някакви си снимки от интернет или нещо, което наистина ще ви подпомогне вие да се чувствате по-вдъхновени и наистина да си представите, че вашето желание се е сбъднало. Също така може да си направите и карта на мечтите, колаж на мечтите. Може, примерно, ако си направите такава карта на мечтите и още така нареченият колаж на мечтите, е важно всяка сутрин, всяка вечер да си гледате картата на мечтите и да си я визуализирате с позитивни утвърждения и да си ги казвате всяка сутрин, всяка вечер.
Тази карта на мечтите може да бъде както електронно направена, така и на хартиен вариант, както ви е най-удобно. Но е важно наистина да бъдат ваши желания, да включват различни сфери от вашия живот и наистина да бъдат ваши желания, не на някой друг. Всички тези снимки, картинки, които ще сложите в картата на мечтите, да ви вдъхновяват. Като видите самите снимки, като прочетете самите позитивни фрази, афирмации, които сте си написали, да ви вдъхновяват, да ви мотивират да действате, защото без да действате няма как да реализирате вашето желание, но всичко започва и от мотивацията. Ако вие не сте мотивирани, няма как да започнете да действате. Вземете си книгата за вълшебен живот. Има много практики, които ще ви мотивират да започнете да действате, да обичате себе си, да бъдете благодарни и наистина да живеете всеки ден изпълнени с любов и благодарност и да бъдете фокусирани към вашата мечта, към вашият вълшебен живот. Да живеете вашия вълшебен живот, вашият мечтан живот, а не живота на някой друг. Фокусирайте се върху вашите мечти, защото има много хора, които се опитват по някакъв начин да им помагат и да сбъдват техните мечти. Фокусирайте се върху сбъдването на вашите мечти. Сбъдвайте вашите мечти, а не на хората около вас и най-вече на вашият работодател, защото когато работите за някой друг, вие сбъдвате мечтата на вашият работодател, сбъдвате неговите мечти и забравяйте за своите собствени мечти. Да, работете за някой друг, но се фокусирайте върху сбъдването на вашите мечти, върху вашите цели. Защото когато се фокусирате върху вашите цели, с всеки изминал ден, вие се приближавате повече към реализирането на вашата мечта и създавате вашият собствен живот, вашата собствена реалност. Друга важна стъпка за реализиране на нашите желания, естествено, е да започнем да действаме. Без действия няма как да има резултати. Важно е да започнем да действаме, за да сбъдваме нашето желание. Само с мислене за нашето желание няма как да се сбъдни. За да реализираме желанието с мисли, с визуализации, няма как да стане без да действаме. Ако бездействаме, а пък само си мислим, визуализираме, по този начин Вселената ще реши, че нямаме нужда от това желание и няма да се сбъдне. Само да правим някакви си визуализации и какво ли не, няма как да стане. Без да има действие, резултат няма. Важно е да направим план какво, как да действаме, да си направим стратегически план. В книгата за вълшебен живот ви давам как да направите стратегически план. Много подробно съм описала за стратегическото планиране. Направете план как ще действате, за да постигнете вашата цел. Без да имате план, без да знаете на къде отивате, няма как да има резултат, няма как да сбъднете вашето желание. Разделете целта на малки стъпки и се запитайте с какво ще започна. Какво правя в момента и какво да започна да правя, за да ми се сбъдва желанието. Когато започнете да действате към целта с помощта на тези техники, които ви давам в книгата, вие ще започнете да разчитате само на себе си, не на някой друг. Ще започнете да се движите към вашите цели. Ще направите наистина стратегическо планиране, за да може да сбъдвате вашите мечти.
И тук ще зависи изцяло от вас, а не от някой друг. Вие ще се доверите на вашето собствено аз, на вашата душа, на висшият аз. И по този начин пред вас ще се отворят нови възможности и ще може да постигнете това, което искате. Друга много важна стъпка е да не идеализирате вашето желание. Пуснете контрола, не идеализирайте вашето желание. Вие сте на първо място, Вселената, нали, не вашето желание е приоритет номер едно. Не го идеализирайте, защото ако го идеализирате, той ще стане проблем на ваша зона. Така че не го идеализирайте, не идеализирайте вашето желание. Разбира се, не го оставяйте на случайен принцип. Важно е да бъдете фокусирани върху вашето желание. Запазете фокуса върху вашето желание, но, как да кажа, не се привързвайте. Не се привързвайте към вашето желание, към резултата, който искате да получите. Бъдете благодарни за абсолютно всичко, което имате във вашия живот. Бъдете благодарни и за вашето желание. Благодарете по този начин, че все едно вече вашето желание се е сбъднало. Наслаждавайте се на момента, докато сбъдвате вашето желание. Радвайте се на абсолютно всеки един момент, докато реализирате вашето желание. Бъдете тук и сега. Наслаждавайте се във всеки един момент, докато постигате целта си. Помислете и за това какво ще се случи, ако желанието ми не се сбъдне. Какво може да стане, ако това желание не се сбъдне? Ако никога нямам това, за което мечтая, какво може да стане? Примерно, какъв живот ще живеете, ако желанието ми не се сбъдне? Какво ще правя? Какъв живот ще живея? Ще бъда ли щастлива? Как ще се чувствам? Ще бъда ли доволна? Доверете се на Вселената и започнете да действате спокойно към реализирането на вашето желание. Следващата важна стъпка за реализиране на желанието ни е да направим абсолютно всичко необходимо, което зависи от нас. Да започнем да действаме, да абсолютно по всички стъпки, които сме си поставили, да предприемем действия. Разбира се, да имаме и план Б. Важно е да имаме и план Б. Ако план А не се осъществи, имаме някакви пречки, важно е да имаме и план Б. И да започнем да действаме колкото се може по-рано, да започнем да действаме до 72 часа, след като сме си поставили цел, написали сме си какво искаме да правим. Е важно да започнем да действаме, защото ако не действаме, нищо няма да се случи, абсолютно нищо, ако не предприемаме никакви стъпки. Важно е да не идеализираме желанието и да предприемем стъпките, които сме си записали. И да си кажем, че абсолютно всичко ще се случи по най-добрия възможен за мен начин. И да оставим всичко на Вселената, да се доверим и да започнем да действаме. Важно е да премахнем всякакви негативни вярвания, всякакви тревоги, свързани с нашето желание, защото това ще блокира осъществяването на нашето желание. Да премахнем всякакви мисли, саботиращи за сбъдването на нашето желание. Да не мислим как това ще се осъществи, какви пречки са възможни, а да се фокусираме върху нашия план, който сме си записали.
и да вярваме, че нашето желание може да се сбъдне. Важно е да имаме вяра, че ние сме достойни за това желание и че може да се сбъдне, че ние заслужаваме. Защото ако ние не вярваме, че това желание ще се сбъдне, тогава защо мечтаем? Защо си поставяме такива желания? Фокусирайте се върху вашето желание и започнете да сбъдвате вашите мечти. Вълшебна вечер от мен, с вас беше Дими от Академия Красив и щастлив живот.